Здравословни проблеми преди предстоящия матч с Левски имат Галина Георгиева и Нели Пашева, но и двете ще бъдат готови за гостуването в София. Хавара Губ не взе участие в днешната тренировка заради вирусно заболяване. Вера Перостиска продължава да има проблеми с контузия в глезена и със сигурност отпада за матча. Очакваме се да изграем един добър матч. В момента сме горе-долу в добро състояние, като изключваме тези проблеми, които ви споменахте с болни състезателки с контузени. Най-вероятно Вера няма да играе утре също. Имаме Галя Георгиева беше с температура 2 дена, днеска е втора тренировка за седмицата. Нели Пашева и тя се оплаква от температура. Но мисля, че утре ще играем. В смисъл, те ще играят 100%, ще играем добре, отиваме за победа, пък каквото стане. Последният си двубой за календарната година Старозагорка ще бъдат домакини на Дунав 88-06 в неделя от 15 часа в Общинската спортна зала. И двата мача са постижими, нормално е, жени са, баскетбол. И двата мача взема за победа, сега какво ще стане. По принцип отбора на Дунав Русе е много класен. Вече им свършиха европейските така, турнири. Имат много така сериозни състезателки и матчът ще бъде наистина много труден за нас. Нямаме тази класа, която имат те. Да се надяваме, че до неделя нали, Вера ще играе. За тях пак ще е интересен матч. Няма да се предаваме, много ясно. Излизаме за победа. Пък, каквото, нали, каквото стане. Все пак, това е положението. В класирането преди 11-я кръг, Берое Стара Загора заема 7-то място с 9 точки, а Левски са втори с 15.